Плочките на булевард Раковски в голямата си част нямат вид на нова настилка. Само след една зима те са вече повредени. Версията е, че снега, когато е пухкав, трябва да се направят пътеките на тротуара, не като замръзни да минат с шелата жените. От тогава са разрушени плочките. Вижте, те не навсякъде. Там, където са чукали плочките, те са разрушени. Другите не са. Според други хора и в този случай се потвърждава старата истина, че бързата работа е срам за майстора. Значи тия бързи програми, това бързо поставени, но аз не смятам, че ги поставиха бързо, защото те повечето време седяха, отколкото да работиха и ги поставиха на земя. Така много бързо през снега се разрушиха отгоре този хубавия слой грапавички и го няма. Къде още майсторите могат да се посрамят от работата си само година след като положиха плочки и асфалт? Гледайте в рубриката Без коментар тази вечер след новините. Вашите сигнали, снимки и видеоматериали очакваме на редакционната поща novini@escom.tv или на телефон 038 536 556.